На почивката без попадения в дербито на кръга в италианската серия А, 0-0 между Ювентус и Милан, но пък спокойно можем да кажем, че матчът поне е доста по-интересен от този, който двата отбора изиграха по-рано през кампанията през есента. Голям пропуск на Рафа Леао тук и тройно спасяване, което трябваше да прави защитата на бианконерите, а при последвалата контратака Нико Гонсалес не успя да се разпише. Ние се завръщаме обратно в нашото коментарно студио с Владимир Стоянов и Велизар Якимов. Ще поговорим за това, което се случи през първото полувреме. Можем ли да съжаляваме, че няма попадения на фона на видяното? Владо? Предвид от положенията, които имаха русонерите и бианконерите, имаха според мен по едно доста чисто положение. Всъщност чисто може би това на Милан не беше след центрирането от корена, но така удара, който нанесе Райндерс, ако него беше избил Локатели, най-вероятно виеше вратата. И после положението, което имаха 100% домакините, можеше резултата да бъде 1-1. Със сигурност резултата логично е равен. И факт е, че можеше да има по едно попадение. И Гат имаше един удар с глава, ако не се лъжа, не съм сигурен дали свирих фал и на Коп Марес. И накрая Тео Ернандес, който имаше възможност с глава да отбележи в последните секунди, но не му е силата удара с глава. Нито в защита, нито в атака. Наистина е така. Вили, изненада ли те позицията на Уестън Маккени, както ние говорихме преди началото на двобоя? Може би очаквахме той да действа като ляв крайен бранител. Той е в дясно, Камбиазо в крайна сметка е в ляво. Какво по-различно носи това на Ювентус? Да, интересен ход на Тиаго Мота. Уестън Маккени често е действал и като десен бек, така че и това Къде не е ли не е направо? Абсолютно, само под рамките на вратата и дори самия той каза, че е готов да го направи, ако Ювентус има нужда от това. Според мен това е продиктувано от присъствието на Леао и Тео Ернандес